О, тази е много голяма баба, по-малката. По-тънката. Ама бабо, това не е ли? Ама там ми се... От тази кълъвка ми се наелектризира косата. Не е от тази. Тази е от такавата. Това е памук. Не може ти се наелектризира от тази кълъвка. Аз има просто една разгладница, бе. Една малка. И си не тази бе баба, казахте една по-тънката земя, бати си сниви главата бе баба. Аз слагам ето тук отзад. Ето тук е малката. Това ли? Надявам се, моето желание да спечеля. Трябва да си намеря ластик да си вържи косата. Следващото януарие беше като манна небесна. Моля отпред да заповяда Елизабет. Кой гре? Айде. Лягаме и заспиваме. И умираме. Спирате телефоните, боже всички лампи светят. Кончай баба сай телефона. Ако трябва да го включваме, да го включваме. По-много нагъл. Наутка съм младея. Да баба там. Да не пада Йорган. Добре де. А Иван да остава телефона. Само може да си взема тънка пижама. Баба, и аз искам една тениска, че така се изпотих стата. Ами отидете да на тази тениска. Аз ще дам да бъде. И сега тук за 2 см да беше по-нататък да не Може ли да дойде? Ми бъдете да може. не сам искам да дойде. Ма не може. Смени като надолу. Да зарите с тясните нощите, с тясната събора. Внимателно само с това. Тая е тук при мен. Искам да направя златна серия и да отида на трета поръчка. Няма да ти изям. Не, избутай нататък. Аз нататък. Аз няма как се да избутам. Отлично. Пусти ме. Аз се бутам. Съвършено приготвено говеждо. Много елегантна идея. Да го навиеш, не си го прегорил, не си го пресушил. Аз ще го попълня. Както мирисаше прословутият ми любим. Тук си чорапи, си муфти. И ще гаса лампи, така ли? Чакай! Страхотна презентация. Супер! Лично приготвена херия. Тук е така. Галин е пцето всичко това да гледаш. И много дребни. Бабо, изглеждам ужасно. Как? Ма не се лягаш. Я да види. Обърни се отпред. Не искам да се обръщам. Я да види сами от цицките. Всичко ми се вижда. Но какво ти се вижда? Лягаш да спиш, а не одиш на главната Аз въобще не обичам да такова, като лягам и всичко да ми е тясно. Тя Ивто като че ще отива на факт. Ще отива на главната стая. Ами бабо, утре като стана ще ми се смея. Ми ще гледаш стали с ние преди всички или след всички. Аз винаги ставам след всички, така че... Така ли не че викаш? Бабо, утре искам да ме събудиш. Ох, ми добре, баба, защото... Ами нещо, оставам да си спиш цял ден. Се бе умата на Аз не мога. Какво ми е на мен? малко с дълги ръкавици ще я тръжа да... Бабо, искам унафе. Ива! Ето тази е дълъг ръка. Това вуза на мама. Искам унафе. Личната не ми харесва как ми стои тази. Коята е личната, ма? Она, секси! Да, оттам нищо няма да ти се вижда, не. Но не, там е много лесно. Това вуза на мама ли е? Million stop feeling nothing incredible bring me down. Не може да намеря лятната пижама, сега да му такова. Да му се не види. Много ме отия. Хубаво, четивник, че ми се види всичко. Какво ще вържиш ли? Не, само е така, докато съм станала. Айде, леги.